Казвам добре дошъл отново на професор Сачев, който отново е мой гост в студио Нитон. Ще си добре говорим заварил. Отново за книгата Българите са основата на човешката цивилизация. Професор, добре дошъл. Книгата ти е невероятна. Близо 900 страници. 12 страници е само съдържанието. Изключително много неща се казват за първи път, по мое мнение. Започваме директно с втората част, кои сме ние българите. Професоре, твърдиш фантастични неща. Например, кой е прототипът на Джеймс Бонд? Ще ги изреда така накратко и после ще те помоля да ми разясниш тези неща. И смея ли да ти откажа? Индиана Джонс. Индиана Джонс и той е свързан с България. Николай Тесличев. Професора, кой е Николай Тесличев? Най-краткият отговор, това е Никола Тесла. Никола Тесла е да. Николай Тесличев. Световно известен Никола Тесла. И той се казва Николай Тесличев. Да. А даш ми. Да, не само това, както ти мисля, че в книгата са представени факсимилета на неговите акта му за раждане, да, и кристалното му свидетелство. Да. И там ясно е написано кой е Никола Тесла. Освен това, нали, пак с помощта на твоите сътрудници, представяме една, где се тогава ще възможност и черно-бяла снимка на младият Никола Тесла или Николай Тесличев в българска национална или народна носия. Ето е снимката. Да, и както да поясним на зрителите, от приема независими източници, експерти безспорни в тази област, без да знаят кое е на снимката. Абсолютно. И писмени доказателства, казаха, че това е българска народна или национална си е мияшки тип, т.е. да, от района, където е роден Дебърско, да, съгласно кръщелото свидетелство и акта му за раждане, Николай Тесличев. Между другото, само да ти споделя, когато открихме книгата на професор Милетич, да, издана 1907 година, Милетич, да, която в момента показваме тази част от книгата, където той описва точно тази мияшка носия. Попитах и вторият източник независим. Мой приятел Христо Димитров от Българ, ансамбъл Българе, беше в 12 часа вечерта сигурно и му казах, много ти се моля, виж тази носия, много ми е важно да ми кажеш каква е. И той след половин час ми отговори същото. Наистина, от няколко независим източника един от друг, се потвърди това и това го публикувахме в книгата. Да, благодаря. Никола Тесла или Николай Тесличев се е наше момче. Да. И ние трябва да се гордееме с този факт. И не само се гордееме, а че с образа на Николай Тесличев, на неговият жизнен път и най-вече това, което е направил и в областта на науката, които са... Неговите изобретения са в основата на промяната дори на съвременното ни общество и трябва да знаем, че такива, нали, българи са създателят на компютъра, създател на Боинг, самолетите, създател на ракетните войски, на артилерийските войски в Руската империя и много други наши българи, които безспорно, нали, са допринесли за развитие на човешката цивилизация. И затова сме ги подбрали и сме ги включили в книгите, тъй като те са в основата на човешката цивилизация, която продължава и продължава и ние да имаме достоен принос в развитието на именно тези цивилизационни постижения. Върхови, бих казал, цивилизационни постижения. Чак, който иска да разбере нещо повече за това, което говорим, моля, ако си купи книгата, моля да отгърне, да прочете и да види снимките и документите, за които говорим. Веднага искам да кажа, че всяко
твърдение, подкрепено с научно достоверни факти и научни доказателства. А чакайте сега, извинявайте. Слушай, вие разбирате ли, че в момента ние казваме, че Никола Тесла е Николай Тесличев и че той има български корени. И го заявяваме това в ефир. И сега... Какво се случва в момента, не знам. Това е... Едно време, един от моите учители, светла му памет, безспорният еродит, не само в държавността, Гиньо Ганев, казваше така. Когато има факти, те не се коментират, не се интерпретират, а натътваше. Те се констатират. От констатация идва и конституция. Така че само така мога да отговоря. Има и световно известна такава, нали, максима, че когато факите говорят и боговете мълчат. А всичко, както казах и преди, да се повтарям, е документирано и фактологично доказано. Да. Професор Джеймс Бонд. И той ли е българин? Той има български происход. Независимо от всички, които се опитват, нали, да го изкарат харвати, сърби, а напоследък дори даже и словак. Да, така е, за такива, за такива личности, нали, всеки претендира, но документите и другите факти доказват, че той има български етничен происход и се казва Душко Попов. Душко Попов. В книгата сме дали информация за това, което, нали, е преди всичко достъпни и за читателя източници, но има още документи във връзка с неговата, нали, дейност като разузнавач на британското разузнаване, които още не са достъпни, така се каже, са отворени за свободно ползване, но по други данни сме посочили някои допълнителни заслуги за спирането и за прекратяването по-точно на Втората световна война и за разкриването на други престъпления, свързани с Абвера. Както е известно, за младите не знам дали е известно, но и това е военното разузнаване и контрразузнаване на хитлеристка Германия. Но в книгата има много повече от това, което е писано за Джеймс Бонд. Душко Попов. Да, Душко Попов. Слушай. Тесла е българин, Джеймс Бонд не е Джеймс Бонд, а е Душко Попов. Да, прототипа е Душко Попов. Прототип, да. Вътре се описва в книгата. Един от неговите, нали, началници, така се каже, до известна степен, нали, участник в отделни операции, Флеминг, както известно, нали, той е бил английски разузнавач, военното разузнаване, Сисми, така нататък, нали, да не обременявам зрителите с подробности. Не, не дейте, че все пак искам още предавания да правя. Добре. В книгата достатъчно обосновано и представено. Да. Уникална информация. Тези структури военни са били през това участие на Великотайната световна война, се казва и САС. САС, да. Да. Това е написано. Къде, как, по време, по место нахождение и това, което е възможно, какво е да се оповести публично. Само това мога да кажа, че Душко Попов, това ми е написано в книгата, нали, почива много сравнително млад. Там е показал къде, да кажем, в едно малко градче, почти малък курорт в Швейцария. Не знам какво. Документи за неговия живот и дело има в Берн. В един специализиран архив. Но сега, както и за Васил Левски, има
архив в Венеция, който обаче той е от 1861, когато Левски бил, Васил Левски бил в Венеция, но той е засекретен до 2060 година. Чакайте да повторя. Така че Васил не всичко Левски е достъпно, е за, достъпно за информация. Да, да. Васил Левски е бил в Венеция, има архив за него. За неговото прибиваване има документи, документи в архив, който е засекретен. Който е засекретен до 2060 година. И аз вече не знам какво да кажа. Ами да, който той... желае, само да, да припомня, подсещам, абонирайте се за Студио Нитон, ще научавате интересни неща, както това, което твърди професор Сашев, така и някои други. Абонирайте се за Студио Нитон, купете книгата на професор Сашев от сайта на artniton.com и ще прочетете подробностите по тези неща, за които говорим с него. Българица в основата на човешката цивилизация. В основата на човешката цивилизация, професоре. Благодаря. Индиана Джонс. Индиана Джонс. И това ли е българин? Прототипа на Индиана Джонс. Значи в днешно време не бих искал да влизам в такива, как да кажа, разяснения. Познавате ви, археолози, като гледам хороскопките с шапките по подобие на филмове герои на Индиана Джонс и някои от тях даже написаха книга и се представят самите тези Индиана Джонс. Друг е въпросът дали те са наистина академични професори и така нататък. По същия начин, както казах в предишното ви предаване, реших, че трябва да посоча кой е Индиана Джонс, тъй като вече се създава неразмит, лъжовен образ на Индиана Джонс. И не само в България. Книгата подробно е описана за първи път. И от там няма да се спирам на подробности. Ще кажа само, че той е българин. Прототипа, нали? Казва се Александър Александров Гицов. Роден е в едно малко селце, близо Свищов. Преминал през различни обучения, школи. Работил е в, под чуждо самоличност в различни държави. Ще спомена само това, че под името чуждо самоличност Алехандро Хисол, Гицов Хисол, и като потомък на стар благороднически португалски род, е живял в Аржентина. Оженил се за биологична дъщеря на Хуан Перон, която е отгледана от Едита Перон. Не е необходимо да изяснявам, и филм имаше. Да. със световната известна Мадонна за Едита Перон. Пробата на Едита Перон. Жена му ражда двама сина и след 20 години разбира, че това не е. Еди, кой си е българинът Александър Александър Гицов? От едно свищовско село. Да. Големи заслуги има за българската, нали? Българското разузнаване. И след това, само ще спомена това, аз съм описал в книгата, нали, за неговата изключителна, даже друг на термин трябва да подрега, не изключителна, а върховна, нали, заслуга за разкриването на набеждаването ни за така че българска среда в опита за убийството на папа Йоан Павел. Както е известно от Ахмед Али Анча, извършено на 13 май 1981 година на площад Свети Петър и Павел до 17 часа и 17 минути.
Освен това, той след 10 ноември беше... Тото преди това той е писал... Кой тогава ще ти изискване до центъра на София. Доклади, в които е посочил корумпираността на висши партийни другари, тогавашното комитетско управление, включително и висши служители в системата на сигурността. Но да не преразказвам нещата. Направя опит да бъдат убити и така нататък. И след чужбина на срещна експертиза за русомото състояние се открива, че той не е бил болен от това, за което съм оперирали орган. Няма, прекъсваме връзките с центъра в София и е необходимо било да му си помогнем финансово останало без средства. И тогава негови колеги от други служби, не български, му помагат и той написва една концепция, тъй като в дейността си като разузнавач, пак казвам, върхови заслуги има за българското разузнаване. Много принципен човек. Даже след 10 ноември се бореше против демагогията и това, което се случи за това да бъдем 33 години, надявам се да не е, че 35 години се е в преход. Той стоеше зад един вестник и преди и сега, който би чуваше всичките, не само корумпираност и престъпление, на много изрупили се така речени лидери и на партии, и на управленци в България 70-ти ноември 89-та година. Непримирим борец беше за това. Тогава те му помагат. Той написа една кодеж, е работил като археолог, като етнограф, като художник. Мога да спомена, че в моята битност и аз съм се срещал, без да знам кой е, да дари на един остров, в който и пък аз изучавах писмеността на местните индианци, Роро, който разбира кой е този остров. Може би Великденските острови, гледам, че ти нещо така чета. Беше един кръг, че беше тяхната писменост. Да, всеки, който може да разбере. Фигура. Да. И спомням се. След 10 ноември, аз направих всичко възможно, той да получи заслуга, да получи индивидуална пенсия от новото събрание за заслугите, които е извършил към българската държава. Всички документи минаха през мене. Но тогавашния, без споменание името му, началник щаб на армията не даде положителна оценка за работата му, въпреки че и други генерали писменно се разпоредиха и признаха заслугите му. Създадохме една фондация, българо-испанска по самообразованието, да се подпомага. Описал съм, жена му работеше дори в българската национална телевизия. Но след като вече се случи така, че тормоза продължи и тук съм описал някои неща, нека да почитат читателите. Жена му, сина му и другия си, който се ожени в България, заминаха в неизвестна посока, аз знам къде. За съжаление не живеят в България, след смъртта на Алекс. След 10 ноември имах доста срещи с него, доста неща си изясних, включително и за Джеймс Бонд. Мога само да кажа това, че Александър Александров Гицов е помогнал на разузнавач номер 1 на 20 век, Кинг Филби, в Бейрут, за да може да го изтегат през Турция в неизвестна посока, по-късно се озова в Москва. И така, за
Много мога да разказвам за това. Той се е срещал и с Никола Гешев, няма нищо общо с това, да беше направен един филм скоро, да, даже по Българска национална телевизия. Няма нищо общо с системата. Познавам журналистката, тя отдавна искаше да се среща с мене. Като човек, който познавам историята, свързана с Никола Гешев, аз си казах, че трябва да направим заснемане в Аржентина, в Испания, в Рим, в Лондон, Москва и някои други столици. Тя вика, няма такъв бюджет, и към аз не мога да ти помогна. И направи, защото искам да тогава да го направим. Става дума за финансови средства, защото Никола Гешев е световно равнище като разузнавач. Бих казал, дори даже Ким Филби се интересуваше от него. Много по-късни години, като потомата на латвийски граждани, заедно с последната си жена Пухова, той прибиваше в България като обикновен турист. Кой? Ким Филби. Ким Филби? Да, в България. Е прибивал в България като обикновен турист? Да, да, преди 10-ти ноя. Да. Дори даже, нали, моят приятел, генерал Тодор Бояджиев, който написа много книги за филм, за Ким Филби, тогавашният шеф на първоглавно на разузнаването, сегашна държавна агенция разузнаване, генерал Владо Тодоров, извиква генерал, тогава той не е генерал, Тодор Бояджиев, който прекрасно знае английски, е бил шеф на, заместник шеф на информационния отдел на първоглавно. Какво ставаше? И казва, взимай жена си, има един латвийски другар, той със съпругата си, и ето ти един месец да покажеш прелестите на българската природа, всички за предвидителите, които... А той е Кенфил? Да, Тодор Бояджиев не е знал, че е Кенфил. И през цялото време, цял месец е бил с него. И в последствие, когато трябва да направи отчет за всичко това нещо, Вал Торов е направил подробно отчет, къде се среща, кой е виждал, къде са били, как се гледа, как се възхищава. И всички подробности, както в такива случаи си, по тогавашните изисквания се е правило. И Вал Торов му казва, а ти не знаеш ли за кого става дума? И той казва, не знам, а това е Ким Филби. Това е, нали, аз приятел ми е Тодор Бояджиев, но казвам го само да да кажа какво значи да си разузнавач и да лоши под прикритие. Те почти нямат личен живот. И много се развеждат. Аз имам ли такъв познат? Да. Не, това е една от шегово се оттава причините. Да, Александър Гицов, извинете, беше такъв голям разузнавач, изключително заслуги има за българската държава. Той е работил и по линия на научно-техническото разузнаване в началото, но той е помагал и за формирането на правилни взаимоотношения между тогавашните връждуващи по време на Съединената война, основни представители Съединените американски щати и Съветския съюз. Имаше такъв институт Исток-Запад и сега съществува, където все пак се координираха някои общи. Виждане в глобален мащаб. Така че той много неща е направил, но за съжаление, след 10 ноември, когато взеха връх, такива, които, така се каже, злоупотребиха със своята информация и своята власт за лични цели, той беше принуден, след като направиха опит по този начин да го ликвидират, да напусна България и както и чиновете на неговото семейство. Това ли е причината 30 колко години да не можем да направим този прословут преход? Хората, които злоупотребих. Мога да кажа, че преход няма. Няма преход. Ужас. Това е друга тема. Не, аз искам пак да кажа. Хората не са подготвени да приемат фактите, информацията и по-добре е да бъдеш полезен с това, което другите разбират какво трябва да стане и как да стане. Затова и пишеме тази книга, за да може хората да променят
нали, това не е налагане на определена теза или какво, а да получат истинската информация, за да могат право да формират своето, както се казва, мислене, претичкото българи родолюбци, без да бъде спекулирана и в един такъв систематичен порядък, който да даде формирането на правилните образи, да знаят, че това, което е в книгата в началото, на отделна страница с големи букви сме написали, че миналото властва над бъдеще, само ако живее в настоящето, т.е. ако живее чрез нас. Бащата живее в сина. И затова, нали, трябва малко поколение най-вече да бъде верно, така се каже, не само информирани, но последователи на заветите на нашите предци, на заслужилите български мъже и жени, които, нали, са работили в интерес на работата без резерви. И в тази посока, нали, в днешно време има голяма пропаст, да не кажа бездна, между моето поколение, не смея да кажа за теб, ти си много по-млад, и за малото поколение. Това е, нали, за мен е един от големите проблеми, които не можем да преодолеме. И макар бавно да става, нали, чрез подобни книги, филми, които правим, научно-документални проекти, да, по света, точно. Бавно, но трайно. Ние не правим плакатно-площадни изяви, и различни пропагандни организирани инициативи, работиме по примера, които са ни дали нашите славни предци. Това е това, което си дал на другите. Да. Така са ме учили и не мога да се променя и искам поне малко да приличам на тези, които ме градиха, съграждаваха от години. Жедолети би казал, да? Българската държава и българската култура. Благодаря ви много за това, което споделяте. Защото ние имаме нужда да го чуваме това нещо днес. То като ще ли липсва в момента в нас вярата в българското, как да кажа, отечеството. То това вече стана дума, която не се употребява. Родина, отечество, любов към родината. Ето сега, благодарение на вас и на книгата, стават известни тези хора, в смисъл, които са направили толкова много за държавата. Ами аз побагам и на тези, които по една и друга причина, изкушени от, както се казва, от, и напоследък сега говорим за его, изкушени от представете си, ако мога да кажа, нали, за самообезвеличаване или самопредставяне, да им помогна, нали, все пак да знаят, че най-големият съдник и най-голямото мерило за добро и зло, това е времето. И когато, нали, младите хора познават кой е Ботев, Левски, Раковски, Индиана Джонс, т.е. Александър Александров Гицов, ще разберат, нали, че те не са от вчера и от днес, а че техният корен дълбоко е в хилядолетията и той изисква ние да бъдем достойни наистина в своите деяния, в своите, така да се каже, не само като мислене, а като проекция за бъдещето, да бъдем достойни техни наследници. Наистина е така. Наистина е така. Аз, когато се чувствам, нали, така, неудовлетворен от това, което виждам, нали, защото вече съм такава възраст, че понякога така ти живееш миналото. Напротив, аз виждам настоящето като, бих казал, като недостоен блясък на миналото. И при мен има непримиримост. Защо е така, когато това може да бъде много по-добре за всички? Защото като не познаваш това, което е било, значи ти не познаваш това, което е, по да не говориш за това, което ще бъде. И това е, са изконни, нали, правила, принципи, норми, които
нали, не бива да ни заблуждават, че всичко се постига бързо, че трябва да се самоотричаме и да отричаме това, което е било преди. Няма, трябва да има континуитет, приемственост. За съжаление, нали, всичко е, така се каже, доста да ви кажа, срутено, защото нали, срутище вече го потребяват този термин в повечето пространство. Но да. Всичко е до такава степен вече, така се каже, към размито, бих потребил и това, нали, че има примитивно мислене и освен консервативно и би казано и мислене не днеска за утре, а днеска за сега, има такива, нали, които особено млади хора към тях, там и надеждата. Не вярвайте на тия, които казват, кучето е животно и кучето лае. Котката е животно, следователно и котката лае. Смеете се, но не ми е до смех. Мога да кажа нещо, което, понеже ми подхвърлихте ръкавицата, че да. Не трябва да се да се изчерпвам само с тази книга, нали, аз не че заявявам за друга, ама понеже... Аз това ще да попитам сега, защото сте ми споделили, че имате за още три тома информация. Я откръхнете малко неща, които не ги няма тук и не сте ги казали още на никой. Ами, в книгата ги няма напоследък, в края на месец септември, публично представих и на една кръгла маса и пред друг един такъв форум, къде се намира първообразът на свещения хълм в Йерусалим и свещения хълм в Рим. Вие знаете ли къде? И предполагате ли докъде? Пловдив. Всичко е в Пловдив, аз това го знам. Не? Затова съм и в Пловдив. Пловдив е мой любим град. Милан Миланов го написа в един от томовете си. Кой? Милан Миланов. Той го казва, че Йерусалим е в Пловдив на античния театър отдолу било. Така твърди той. Това име не ми говори нищо, защото го няма в научните среди. Съжалявам, че го казвам. Писа 15 тома. А. 15 книги. Добре, да е жив и здрав. Да. 2005 година, тези, които така по-близко ме познават, аз вземах, така се каже, един много висок пост в Министерството на културата. И тогава помогнах да се направи един модел, всъщност още от 2003 година, модел, нали, за развитие на културата в един областен град. И този областен град се казва Стара Загора. И стига да е Стара Загора. Да, Стара Загора. И не там, е Пловдив. Ами, единственият град в света, в който около античният форум, така известният площад Мозайките, се намират града на операта, града на читалището, на библиотеката, на архива, на регионалния исторически музей, беше на циментови плочи, така се каже, груб строеж, когато помогнах тогава това нещо да се възстанови. Художествена галерия. Малко по, така да се каже, на разстояние се намери и единственият музей в света на праисторическите жилища. И срещу сградата на областната администрация има една сграда, се казва Ески джамия, така я наричат. И там се направиха археологични разкопки. И инсито, както казват археологите, всеки, който посети този музей на история на религията. С решение на Министерството на културата на това. Аз съдействам. Той е единствен този музей. Единствен света. И този музей е там около форума. Няма друг град в света, който толкова много културни институти, нали, да се намират върху античния център.
И не само, прави етически център. Защото на най-долния пласт, както казах и сито, т.е. представено на място археологическата находка или обект, се вижда ритуални ямки, т.е. първо образа на ритуален на някакъв храм. От каменно-медната епоха, 4800-4000 години преди Рождество Христово. На него има останки, стена, от храм на Орфей. Намерен и така, че е тракийски конник, това не е тракийски конник, това е свещения бог Ра, както и да е. И над останките на този храм се намират основите на църква, която е построена 4 век след Рождество Христово и престроена до 14 век, по данни на археолозите. Църква 4 век? Да. Да. 314, някъде 315 година. При положение, тук да вметна, 311 година, както е известно, некъде е другаде, ама в Сердика, пак в нашата територия, град София, е съставен така наречен сердикийски едикт. За повечето зрители, едикт означава декрет или закон в Римската империя. Така че 311 година се прави така че едикт на толерантността, съставен пак казва в град Сердика, с който християнството, като религия, като култ все още тогава, се признава, че е равнопоставено с останалите религиозни култове, които са били регламентирани. И християните вече не ги преследват. Имуществото не им се изема. Всеки, който посети София и стане срещу църквата Света София, правилно се казва Светата Премъдрост, до Александър Невски е посредствена, катедралата Александър Невски. Там има на такива табла, на английски, на български и на латински. Целият текст на този едикт на толерантността. Така че не трябва да се очудваме, защото аз и в книгата, знаете, че съм ние българи сме първите, които сме институционализирали християнството. Още от средата на първи век след Христа. Не то от кой да е, а от Андрей Първозван. Първи сред апостоли. Документирано е, че той е разпространял Божието Слово по българско, по Черноморието, включително и Кримския полуостров, където нали, е съществувала древната стара Велика България, по-късно и Ковратова България, са център на основата, т.е. седлото на Ковратовата България, или по-късно там 7 век и така, е в Кримския полуостров. Дори столицата е била на Кечинския проток. Стара Велика България е била много по-мощна от Римската империя в ония времена, защото търговският път между изток и запад е минал през Кечинския проток. И не случайно Константин Велики след това премества митницата на Босфора. Той е Босфора. Първоначално е известно, той казва, Сердика е моя Рим. Тоест, обаче отива срещу Бизантион, там дето измислиха това академично понятие Византия. И по този начин цялата, така да се каже, финансов ресурс от търговията между Исток и Запада вече се нарива в Източната Римска империя. Това е била причината, премести там столицата и после се разделя на две, както известно. Така че още в средата на първи век българите са били християни. Да, както казах в едно ваше предаване за безспорният пример с древнобългарски календар, който говори за древността на българската държава, и народ,
основополагащи на човешката цивилизация. По същия начин ще дам един емблематичен или учебникарски пример. На всички са известни, така че именик на българските канове. Там известен три преписа. Оваров, Погодинов, Московски преписи и така. Има ги в книгата, който желае. Да, може да може ги види вътре. И там те са манускрипти, т.е. ръкописи. И от тези три известни преписи, от трима различни свещенослужители, в три свещени книги, християнски, не приписка в страни, а самият текст, се намира именика на българските камъни. Ако един е сбъркал, защо другите са сбъркали? Те не са приписвали. Значи, от Авитохол българите са били християни. Другият въпрос е, че като се разделя на християнството на две деноминации, българска средрението на Римската империя на две, в Рим става какво? Отъртаване на държавата. Ватикан. На древно български кам, нали? Ватикан означава, нали, на... Да, под небесният бъдет. А в Константинопол какво става? Отдържавяване на църквата, православие, католицизъм. Но преди тези неща има първа институционизирана форма на християнство, която е като календара древно българска. И в този смисъл цар Борис не е покръстил българите. Той ги е препокръстил. Известно са преписките с Рим, с Константинопол, там с ответите на папи и Василий. Коя форма на религия да приема? Католицизма и това. Но през цялото време той е работил с Франската империя, която се е отцепила. Тогава не е имал германци, балтийци, англии, брити, нали, французи не е. Това са били все общо франки. Те се появи по-късно, в които са племени структури вътре в тази Франска империя. И Борис се правил преговори, за да може да се възстанови. А когато Кобрат, нали, говорят, че бил разкъсал държавата, снопите, пъчки и така нататък, нали, и ги пръснал синовете си, това не е било. Това е било да могат да активизират откъснали се съвсествие на влияние на Римската империя, части от древната велика българска империя. Тогава в първия век имало две. Римската и българската. Нямало други империи. И какво става? Нали, цар Борис се препокръстил. Тоест, накрая по политически и икономически причини приял православието. Затова той се казва Борис тире Михаил, както е известно на Константинополският император, Михаил Пяенц, както беше в историческите, нали, документи, нали, неговото име. Но е Борис тире Михаил. Неговия първороден син, както е трябва да вземе престола, Владимир тире Расата. Той е бил Расата и Владимир, приемал християнското име. Но той не се съгласяват. Той не е езичник Владимир Расата. Той е бил привърженик на първо институционалната форма на християнството, която е българска, преди се появи католицизъм, повтарям, и православие, основно. И се противопоставя, заедно с тези боири и така нататък. И затова Борис го е наказал. Как така, нали, това го имаме в книгата, е известно. Ана, дъщерята на Владимир Сате, внучката на Борис, за нас е християнството къде? В тогавашните княжества. Московско, Киевско и Новгородско. Те са княз, не са кам. Защото са басаритетни структури от българската, нали, деноблъската държава. Крана Су, Георги, какви неща си изписаха? Крана Су, Виги, Субики, Субики, не знам, какви работи, други измишлени. Крана Су, Георги, това е датив за притежание. И не случайно има билингва. От Бога владетел. Су. От Крана Су.
Афикс и Гьоги, Бог, Ип, от Бога владетно. То е запазено от другите форми на истинския български език, който по-късно са го променили, като са го славянизирали в кавички, в германските, нали, езици. И най-вече там. И по този начин княз Канасу, по, така да се каже, нали, по славянчиното, става князът. Князът. И оттам означава, че властта от Бога владетел, на Кана властта се дава от Бога, от Бога, а на княза се дава от Кана, от владетел. Тоест има като нали, управленска васал. Какво има да ми говорят, нали, да не говорят, че по това време нали, няма и брити, няма и Белгия, няма и французи и така нататък. По-късно се появяват тия разделения. А всички се били в структурата, ако мога да кажа, на голямата българска империя. И това не са надути фрази, това са факти. Да. И по този начин, затваря скобата, нали, Стара Загора, знаете, и в книгата го има, нали, представихме една керамична карта, намерена е нали, в Шумер, Древна Персия, и е датирана 2000 години преди Рождество Христово. Съхранява се в British Museum в Лондон, Британския музей, и е публикувана за всички, които не искат, и викат, а това не може да бъде, в голямата британска енциклопедия. И там могат да видят релефно, както сме го показали, има една стрелчица, Стара планина и Средна гора, района на Нови Стара Загора, и там е написано Загрес. Това е името на първия монотеистичен бог за Моксис, който е срещу древно български. И от него се произведе това и всичко Google, но и може да го видят. Така че Аврамови религии. Юдаизъм, християнство, ислям. Но и Буда можеше да добави. И от тази връзка, нали, будизмът, който много по-късно, и от тази връзка там е написано със стрелка Загрес. Гърците са ни го, както винаги са се представили на гърба на българската култура и история, това е Зевс. А Зороастър, другите ли, а в известният автор и изследовател Павел Речески написа книга за Моксис, аз му бях и рецензент, фолклорното название е Загрей. Мисъл в фолклора го има в различни песни, митови, легенди, българския фолклор. И Загрес, т.е. и Загоре, нали, идва от Бог за Моксис. Т.е. в района на Стара Загора е централната част на това, което наричаме, нали, монотеизъм от най-античната и модерната форма. Тоест в тази шумерска карта е посочена Загора. На почва стрелката и пише Загрес, но още повече, господин Тончев, отзад на шумер-алкадски език е написано от, и това го има в книгата, нали? Да. Мисля, че си срещат чугано. От тук са дошли нашите предци. Нашите предци. 2000 години преди Рождество Христово. И за това Стара Загора, нали, искам да ви кажа, там се е намирал централния храм на Орфей. Това е измислено понятие Перперикон, го няма никъде. Нека да каже този, който го измисли, къде го има документирано. Той се каза Перперек. Това бил централния храм на Орфей. Ще му извините, но и с Магаре не може да се качиш там. Няма нищо общо нали, с Делфи, където нали, хората чакат по 20 дни, трябва да хапнат, си оправят каручите, конете. Няма такива археологични остатъци. Чакат питие тогава, нали? Да. Тази пророчета. Ама тук, нали, за какво става дума? Измислена история. Централният храм на Орфей се е намирал именно в района на Стара Загора, Старозагорските минерални бани. И там, така че е хълм Аязмото, основно. Има там Богородица, един такъв хълм. И там, нали, в тази църква, в тази джамия, извинявайте, нали, това е първата джамия, която османците, когато стигат 1520 година град Печ, т.е. до Будапешта и Виена,
и не могат повече да имат завоевания османските войски, първата джемия на север от Босфора, в тая европейска, да речем, част на Османската империя, построяват точно върху останките на тая църква. Някой казва, че от разрушено земетресение, други дискусионен въпрос. Но върху тая църква построяват първата си двоя джемия. И михрава не обърнат, нали, като амбона към Мека, а обърнат и следва изтока, т.е. на църквата, на православната църква. И в тази джамия, 2011 година имаше огромен проект, реставрация към 5 милиона от лева от страна на Европейската комисия, реставрация. Всеки може да види горе, има засекретена, бих казал, нали, в тази флорална, главно такива украса, нали, на тавана, има засекретена образа на църквата. Свети Теодор Тирон, която се намира и сега на върха на язмото в Стара Загора. В Манасиевата хроника, нека великите следователи да видят и в нейните преписи, както известен в купола, препокръстването на цар Борис, както е седнал в купола там, и на хълма, на фона се вижда старата част на църква, тя после е разширена отзад. Едно към едно входа на свети Теодор Тирон. Долу също се намира след реставрацията е нарисувана в джамията, която е направена като първа след това. Горе има иконник и елени, т.е. има от канонизирани ли, орнаменти, които са свързани с ислямската религия. И когато се чипка, става крах, нали, се разбира, че Османската империя е загубила войната в България, и тя е руско-османска, не турска, защото тях на 3 март 1924 година Мустафа Кемал Ататюрк слага край на Османската империя. Изгонва Абдулази Стори, последният, нали, халиф на Османската империя, и обявява Турската република. На 3 март 1924 година за първи път е правилно нормативното понятие Турция и Турска република. Затова е погрешно, много погрешно се говори, че има руско-турска война. 1877-1878 година. А напротив, Османска. И унищожават се двете църкви в Стара Загора. Най-много, към 15, някои говорят за 20 000 души население, избито до крак. Няма друг град пострадал по време на Руско-Османската война, така както Стара Загора. И забележете, в продължение на 7-8 години, християнското население в Стара Загора се е черкувало в тази така наречена джамия. Последно, 352 година, значи в средата, 311 е едикт на туретността, да. Още християнство и това цели. Но епископата, т.е. християнската църква, в рано християнската църква, в Стара Загора, Берое, е била много по-силна и мощна, отколкото, нали, в Александрия, в Константинопол и в Рим. Епископ на Стара Загора, на Берое, 352 година, на 17 май 350 година, става, те още, и още не са средили католицизъм и православие, делът само още връзка с разделението на Римската империя на две, западна и източна, нали, затова го няма и в списъка на папите, защото по-късно стават папи. Епископ по Стара Загора, наречен Либерий, ведно българско име, оттам идва Либера, Свобода, Либе, Либела и така нататък. Става, той ръководи катедрата, християнската катедра в Рим. Папа, да го вичат, Либерий някой. А 3 години по-късно, 355 година, пак епископ от Стара Загора, който е служил и в тогашния Пловдив, да не забравя това, нали, става, така се каже, патриарх, нали, заема престола, християнския престол в Константинопол. Демофил, откъде от Стара Загора ги взима? И когато Сердикийския събор 342 година, втория Сердикийски, Вселенски става в Сердика, както е известно, а не в други градове, а това показва първенстващата роля и ролята на християнската култура като религиозна система тук, Атанасий Александрийски, който бил в Александрия, и е дошъл тук на това,
вземат му катедрата, нали? И той какво прави? Не отива в Константинопол, нито в Москва, нито в Рим, Берлин, Париж и тем подобни, защото когато съществува Сердика, нали, като град с всичките му системи на благоустройствен град, той Москва е било едно селце. Истина махари. Париж е бил някакъв, да го наречем там, пастирски истории. Не са съществували. Ами, велики представ, той една седма е разкопан. Това, което се съхранява в хиляди декари, той представлява по това време, сравнение с Рим, по-голям по площ. Да, ти си сметка, археолози и историци, че най- в света най-голямото количество, даже не мога да се сравнява другите, от олодни печати е намерен в цитаделата във Велики Преслав. Какво говори това? Това говори за световна кореспонденция, за мощ от различни страни. Кореспонденция, търговски сделки, абе, дипломатическа работа, държавност на високо ниво. Искам да... И това искам да кажа само последно, че това фактически се явява музея за историята на религиите, първообраза на, с аязмото, първообраза, и че там се е препокръстил, нали, Борис I. Не случайно там. Първообраза на свещения хълм в Рим и свещения хълм в Йерусалим. Много благодаря за споделеното, професор Сачев. Аз много бих искал да продължим този разговор, ако нямате против. Не, няма да се. Всеки, който желая да научи нещо повече за нещата, които говорих с професор Сачев, може да си поръча книгата «Българи с основата на човешката цивилизация». Абонирайте се отново да ви подсетя за студионитон. Професор Сачев, благодаря за участието. И аз благодаря.